гореща политическа седмица, в епицентъра на която бяха парите на държавата и план-сметката за следващата година. Започвам с акцентите, свързани с бизнес и финанси. Голямата сделка. Илон Мъск стана собственик на Twitter срещу 44 милиарда долара. Последното решение на ЕЦБ, свързано с опитите за овладяване на инфлацията. Централната банка вдигна лихвата с 75 базисни пункта. Управителката Кристин Лагард напомни, че тази висока инфлация повишава риска от рецесия главоломно. У нас Народното събрание реши да ускори проектът за присъединяването ни към еврозоната. Финансовото министерство внесе в парламента проекто закона за удължаване действието на бюджет 22 и през следващата година. А синдикатите заплашиха с протест на държавните служители, ако заплатите им не бъдат увеличени с 30% от януари. Сега в студиото на Бизнес.бг е председателят на бюджетната парламентарна комисия. Казвам добър ден на господин Петър Чобанов. Честито първо за избора. Здравейте, благодаря. И естествено ще си говорим за парите на държавата. Служебният министър на финансите обяви, че има три варианта за бюджет за следващата година. Един силно консервативен, един малко надценен и един по средата, като консервативният предвижда 3% дефицит, наценения 6,6% дефицит, но в крайна сметка се оказа, че няма да бъде внесен нито един от трите. Ще се предложи удължаване действието на сегашната финансова макрорамка. Може би това ще бъде и първият сблъсък в бюджетната комисия и проверка каква е подкрепата в нея. Да. Ситуацията, в която сме изправени, пред която сме изправени, наистина е сложна. Видяхме от миналата година, от актуализацията на бюджета и от тази година, че когато няма ясно изразено парламентарно мнозинство, когато няма кабинет, който носи отговорност за действията си и стои някаква конкретна програма зад бюджета, тогава може да се случи така, че особено ако някои от партиите подходят по-безотговорно и разчитат вече, че са в предизборна кампания, може да се случи така, че да натоварим бюджета с излишни разходи и да се стигне до този вариант, който ви нарекохте надценен, но той не е надценен. Този вариант е просто проекция на това, което се заложи основно от действащото правителство, начало с Продължаваме промяната, в бюджета за 2022 година. И когато продължим тези мерки, устойностим ги, това, което получаваме като дефицит, са тези над 11 милиарда лева и като дълг над 15 милиарда лева. И то, за съжаление, тези 15 милиарда лева рискуваме да се повторят като дълг през всяка от следващите 3 години. Тоест да достигнем до едни вече силно неустойчиви дългови нива, които на практика, директно да си кажем, няма откъде да вземем с оглед развитието на лихвените проценти. Тоест, към момента изглежда по-разумен варианта, при който приемаме закон за удължаване действието на тази годишния бюджет, но си даваме срок изрично, че когато вече имаме възможност да се състави редовно правителство, тогава ще бъде приет и бюджет за следващата година. Този срок, който го има в закона 31 октомври, да го отсрочим с няколко месеца, за да може тогава, когато има редовно правителство, ние да приемем бюджет. Разбира се, хипотези тук са две. Нали, ние все още не сме се отказали от разговори с останалите политически сили, да търсим разума за развитието на държавата, да търсим диалогичността, конструктивизма и да се опитаме да се състави програмно правителство, което, когато се състави, веднага ще може да приеме бюджет и тогава вече ще видим кой е варианта действителния, който може да се приложи за следващата година. Ако това не се случи, ще се приеме закон за удължаване действието на бюджета през тази година, за да сме сигурни, че през зимата никой няма да остане гладен, че ще се адресират уязвимите социални групи, но и проблемите на бизнеса. И оттам нататък, когато се състави вече нов парламент, да вървим към съставянето на правителство и приемане на бюджет. Тоест тази хипотеза разсъждаваме. Аз си мисля, че отговорните политически сили, независимо, че не се вижда някакво изразено мнозинство и в бюджетна комисия, и в пленарна зала, няма да оставят в никакъв случай държавата да няма бюджет, да разчитаме на автоматично приложение на закона за публичните финанси и си мисля, че от закона за удължаването на бюджета ще бъде прият. Тогава да просъждаваме още малко времето, така или иначе ще се стигне до неминуемо приемане на нова финансова план-сметка за 2023 година. Как вие виждате продължаването на социалните политики, заложени сега, като увеличаване на пенсията, актуализация на минималната работна заплата, помощите за многодетните семейства, за бизнеса, компенсациите? Това, което
Разбира се, всички тези въпроси трябва да им отговори една програма за управление. Проблема на бюджет 22 година беше, че зад него не стоеше програма за управление. Зад него стояха хаотични идеи, зад него стоеше идеята, че е време да приключим с фискалната стабилност, което за съжаление и се случи, без да се мисли какво ще се случи през следващите години. Ние за това, когато разглеждахме актуализацията, не приехме 3-годишна рамка, средносрочна прогноза за това как ще се развиват бюджетните потоци. То се видя сега, защо не сме я приели, защото дефицитите излизат от контрол, те надхвърлят здравия разум над 11 милиарда годишно, още повече дълга над 15 милиарда годишно. И за да не изпадаме в тази ситуация, на всички тези въпроси, разбира се, ние не можем да очакваме, че ще постигнем някаква вълшебна и рязка фискална консолидация, т.е. че успеем да свалим тези нива на дефицит твърде рязко, а и следващата година икономическите условия не предполагат подобно рязко затягане на фискалната политика. Тъй като лично моите очаквания, а и мисля, че те ще се оформят и като консенсусни, са за сериозни икономически проблеми в еврозоната, рецесия евентуално в най-развитите страни, и оттам нататък това означава спад на търсенето на български стоки, спад на нашия износ и не случайно работодателските организации споделят своите опасения, че през следващата година очакват приходите им да намалеят с 15%. Това означава директно намаляване на данъчните постъпления и това означава, че ще сме много близо до сценария, който Министерство на финансите предполага, че ще се случи и прогнозира с 1,6% растеж, но има риск да сме и в сценария на БНБ с 0% растеж, а и да в някои случаи това, което се заговори за стагфлация, да стигнем дори евентуално до спад, който, нали, българската икономика е адаптивна и гъвкава, нали, там риска е по-малък да стигнем до директен спад, но за съжаление този сценарий е възможен. Тоест ние трябва да сме много внимателни, трябва да се вслушваме в това, което казва Министерството на финанси, защото за тази прогноза, за тази проекция на бюджет 22 и този огромен дефицит за следващата година стои експертизата на хората, които работят там. Там няма политическа намеса, няма политическо влияние, стои експертизата на хората, която те са доказали през годините и мисля, че трябва да се вслушаме в техните предупреждения и да сме много внимателни в действията си. Тоест, трябва да направим такъв бюджет, когато се състави нормално редовно правителство, който задължително да включва за себе си социалните мерки, но да се опита да оптимизира и да постигне по-висока ефективност на публичните разходи, да видим кои са онези сфери, които примерно вече имаме ненужни публични услуги или по някакъв друг начин можем да намалим разходите, които правим, за да постигнем един все пак нормален, реалистичен вариант на бюджет, който е изпълним. Само че за всичко това, което говорите, насреща стои един дефицит над 3% от БВП. Ние излизаме от мастерските критерии за членство в еврозоната. Факт е, че инфлацията в България е над средната, вторият критерий за влизане в еврозоната. Тогава ние ще спазим ли срока на 1 януари 24-та да приемем еврото или вече трябва да търсим отлагане във времето и то не защото ние го искаме, просто защото такива са финансовите фактори, които ни влияят. Ние няма нужда да го отлагаме с някакво конкретно действие за самото отлагане, т.е. да сменяме целевата дата, която се поставиха предходни правителства 1 януари 2024. Аз, между другото, в миналото винаги съм предупреждавал, че ще влезем в еврозоната или трябва да влезем тогава, когато и самата еврозона е готова, и тогава, когато и ние сме готови за това. И за да сме готови, отдавна, още от преди 10 години поне, повтарям, че за целта трябва да се направят необходимите структурни реформи и българската икономика наистина да покаже, че се превръща в по-развита икономика. За съжаление обаче, в последните 10 години това, което показваме е, че всички фактори на икономическия растеж ние изоставаме от страна на предлагане, т.е. на производството. Ако вземем инвестициите, т.е. капитала, виждаме, че в реално изражение инвестициите продължават да спадат, включително и при силно ревизираните в посока нагоре данни на националната статистика за предходната година. Този рекорден растеж, който не е толкова рекорден, тъй като представлява възстановяване от силен спад, този растеж, в него, за съжаление, няма растеж на реалните инвестиции, напротив, там спада продължава да се задълбочава. Това е един от основните фактори. Втория е заетостта. За съжаление, след глобалната криза 2008-2009 успяхме да прогоним, т.е. от страната си тръгнаха над 300 хиляди, между 350 и 450 хиляди хора, които са работна сила, които са квалифицирани до голяма степен и оттам нататък тази загуба на работна сила намалява и потенциала за растеж. И затова, когато навлизаме в по-кризисен период, можем да очакваме дори да се случи и спад в икономиката. И оттам
наистина вече перспективите и за дефицити, и за това как да убедим останалия свят, че ние съхраняваме своята фискална стабилност, започват да се фалшават. До момента, до миналата година, да кажем, или малко преди това, ние имахме, нали, устойчива, да кажем, във времето фискална политика, въпреки някои залитания, въпреки някои неравномерни профили на разходи, съсредоточване в края на годината и така нататък. Но това, което започваме да губим като възприятие за нас и да ни започва останалия свят да ни приема недостатъчно сериозно, е поради нашето поведение, че не можем да сглобим правителство, което да продължи да работи по-дълъг период от време и което да разкаже консистентна история и на финансовите пазари и на света, че ще се справи с натиска. От тук, ако свържем с критериите за еврозоната, е естествено, че първо влушихме критерия за дефицит и то сериозно го влушихме и следващата година е нереалистично да смятаме, че можем да го смъкнем до 3%, а за критерия за инфлация да не говорим, ние надхвърляме дори коригирания критерий за инфлация, който въведоха политически за да приемат Хърватия, ние го надхвърляме с няколко процентни пункта. Добре, ясно е, че еврото за сега се отдалечава. Не, но ясно е, че трябва да полагаме усилия да се стегнем икономиката и държавата, да видим как да си подобрим фискалната ситуация и оттам нататък можем ли да направим нещо допълнително за инфлацията. Това, че имаме цел за еврозоната дори и да изглежда нереалистична, не е толкова лошо, ако го използваме да дисциплинираме самите себе си и го използваме да почнем да правим наистина смислени структурни реформи и промени, които да укрепят потенциала за растеж и за производство в икономиката. Това трябва да използваме като положителен импулс от факта, че все пак имаме за цел да влезем в еврозоната. А кога това ще се случи, предстои да видим. Така или иначе, за да се случи от началото на 2024 година, трябва следващата година да поискаме извънредно да бъдем оценени. Ще видим дали има смисъл и дали ще има редовен кабинет, който да поиска това. Ако няма, през 2024 година така или иначе се прави нормалната периодична оценка и тогава ще видим в какво състояние сме и дали сме готови за следващата година за еврозоната. Къде в цялата конструкция обаче вие виждате парите, които ни очакваме по плана за възстановяване и устойчивост и ще се успее ли парламента се справи с законодателната програма, която е свързана именно с отпушването на следващия транш? И понеже времето ни притиска, ще ви помоля за така по-сбит отговор. И не на последно място, опасявате ли се, че едно от изискванията, излизането на бита на свободна енергиен пазар, може да спъне отпушването на траншовете? Да, трябва много да внимаваме с излизането на бита на свободния пазар. Това можеше да се случи в едни по-спокойни времена и ако гарантираме, че пазарните условия са наистина пазарни и не стигаме до такъв, нали, до такива силни пикове, нали, много високи стойности в цените, които е ясно, че ако ги стигнем, ще трябва да мислим механизми, както при бизнеса, да поеме някой разликата. Тоест, трябва да сме сигурни първо, че ще се овладее енергийната криза, ще стигнем до един пазар, който дава по-нормални стойности и тогава, когато вече, и тогава да кажем, че конкуренцията би могла да бъде здравословна и да осигурява на всеки по-добри условия, нали, да ползва тази електрическа енергия. То това е смисъл на либерализацията всъщност, но ние се отдалечихме и в европейски план, и в национален от този смисъл. Докато не го гарантираме това, че конкуренцията е здравословна, ефективна и ни дава по-добри възможности, няма смисъл от тази конкуренция. Тя само ще ни кара да измислим механизми как да защитим потребителите и ще сме длъжни да го измислим. Така че по този въпрос ще трябва да се преговаря и ще, нали, е ясно, че той ще се отложи във времето. Дали е реалистично за плана за възстановяване, ще положим всички усилия, включително аз говорих и с вицепремиера Пеканов вчера, казах му каквито закони имате, които трябва да минат през бюджетната комисия. Аз лично, нали, ще се заема по-бързо да се опитаме да ги прекараме и да ги приемем, но проблема е там, че и в самия план за възстановяване, самите изисквания, които сами си поставихме и накарахме Европейската комисия да ги припознае, има неща, които трудно можем да изпълним. И тези неща са си проблем на предходната власт, че въобще ги е заложила и сега ще си види може ли да се намери изход от тази ситуация. Като цяло, за съжаление, втория транш е под въпрос заради всички тези проблеми, които отново са наследени и които са поради това, че си поставяме неща, които може да са изглеждали привлекателни, но не са добре обмислени, не са изчистени техните ефекти и върху хората, и върху бизнеса. Първият транш, Министерство на финансите
твърди, че ще бъде получен до края на годината. Дано това да се случи, тъй като той е разчетен пък в общата ликвидност и за да имаме достатъчно средства да посрещаме разходите. За съжаление, и там има голям проблем от гледна точка на това, че с този транш на практика не се плащат проекти по плана за възстановяване, а се покриват разходи за пенсии, покриват се текущи разходи от национален характер, което при нормални условия не би трябвало да се прави. А наясно ли сте вече като председател на бюджетната комисия какви законодателни инициативи са внесени в Народното събрание, касаещи финансовата рамка? Да, това, с което ще започнем, от една страна е закона за удължаване, който е важен за следващата година. Ще има промени в данъчните закони, които също са важни и които третират отношения, примерно по отношение на цена на горива, по отношение на цена на енергия. Отделно имаме за ратификация по така наречения механизъм Шуър едни средства от порядъка на около 1 милиард, които очакваме да получим в националния бюджет и неща, които ще са свързани с плана за възстановяване. Т.е. имаме доста голям набор от закони, които бързо ще трябва изтегнато да разгледаме, така че да сме сигурни, че дори да има кратък живот този парламент, ние ще успеем да го приемем и да покажем все пак, че страната работи и по някои средносрочни и дългосрочни приоритети с надеждата, че можем малко да успокоим това, което се случва и на финансовите пазари с високите лихви по дълга. За съжаление, там успокоение ще настъпи едва когато има редовно правителство, което успее да разкаже една последователно във времето история, как успява да управлява икономиката и финансите, така че тези огромни рискови премии, които се появиха, да успеят да намалеят. Господин Чобанов, благодаря ви за този разговор. Благодаря. И ви пожелавам успех. Благодаря.